Добрите печеливши идеи са най-ценният ресурс в бизнеса. Затова големите компании влагат милиони в това да осигурят креативна среда за своите работници. Или така нареченото 3D пространство. У нас това все още звучи като научна фантастика. Не и за няколко родни интериорни дизайнера. Ето какво могат да направят те, ако имат за отправна точка един офис стол, а за задача да накарат хората в офиса да родят най-добрите си идеи. Затова ми дойде идеята да направя люк, защото така хем сядат или двама или 4 човека да разговарят, хем ги предизвиквам да отидат в детството си едва ли не, да се заиграят и това би било най-добрият път да бъдат креативни, според мен. Направо на плажа ни пренася друг проект. По принцип започна с това, че столът има отзад една форма, която прилича на стойка за въдица, поне на всички нас. И оттам дойде идеята да направим морска тема, след като и гърбът на стола е мрежа и оттам се получи, че може да го оплетем и да стане като кепче, в което да събираш рибата, която си уловил. Това е долната част на стола, която направихме на маса. Колко е важно да има един такъв кът, може да потвърди Марк Кетчлъв, който от години проучва влиянието на средата в офиса върху работещите там. Повечето хора нямат добри идеи, когато седят зад бюрото си. Идеите им хрумват на други места, като кафенето, на дивана, там където се срещат с колегите си. Така че седенето зад бюрото не е добро както за ума, така и за тялото. Според учения, фиксираното работно време е друга пречка за раждането на големи идеи. За BTV новините, Кристина Владимирова.